Като гледах този не виртуален, а твърде реален танц на девойките от балет Веда Джуниор, не знам защо си спомних, че скоро, благодаря девойки, скоро в едно заведение гледах как танцуваха салса. Видя ми се доста сложно, на другия ден влязох в интернет и си намерих какво съм учител по салса.